момента снимам на 4К. Здравейте, последователите на Apple Andy. Вече събрахме 5 абоната, за което е добре. Благодаря на всички, които са събрали абонати. За мен наистина това е страхотно вече да имаш абонати си, значи някой вярва в профила ти. Така че, здравейте последователите на Apple Andy. Зависи, има и други. Сега отново ще видим този лош, дебел, подчертавам, кълъв. Много лош кълъв. Вижте, чак като го тракна е пласта маса. Виждате. Сега, кой няма да го е гнус? От това бялото тук. Нали? И гледате ли сега? Гледате ли просто това е едни от най-лошите кълъфи. Със сигурност има по-лоши. Не се и съмнявам. Не се и съмнявам, че има лоши кълъфи. Даже по-лоши от този. Мамо. Виждате ли как аз съм в момента с iPhone 14 и буквално вижте само. iPhone 15. Иначе това е яко, вижте. На камерата обаче как се вижда. Да, готино, както и да е. Това тук не ми хареса. Виждате ли как? Вижте, даже от тук има светлина. Чакай, вижте. Виждате ли светлината просто? То така залепено, че то и аз мога да създам такъв по-къв. Ма то по-просто той няма. Извинявам се за израза. Така, в следващото видео последвайте Apple Andy, за да разберете повече за Майнкрафт, Лего, пясък, изкуствен, по география и маски за Хелоуин и разбира се и различни легота и каква хубава гледка има само тук. Виждате ли само каква хубава гледка. Страхотна гледка. Просто страхотно. Страхотно.